Не сипвайте сол в здравето си. Национална здравна кампания, насочена към намаляване консумацията на готварска сол. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Среден, с много майонез. Прощавайте, а колко сол има в този дюнер? Аз не разбира. Мой дюнер вкусно. Много месо, много майонез. Окей. Градът – нашето невъзможно и единствено възможно място за живеене. Той ни чака в своите ресторанти, закусвални, пицарии и баничарници. Той ни кани на служебни обеди и вечери. Предлага ни огромно разнообразие от всевъзможни хранителни продукти. И в това няма нищо лошо. Лошото е, че нямаме време да се замислим за здравето си. Никой не знае колко сол ще изям с този дюнер, или с онзи сандвич, или с този полуфабрикат. Чувал съм обаче, че близо 70% от солта, която поглъщаме, се съдържа точно в готовите храни и полуфабрикатите, които купуваме. А знаете ли с колко процента тази сол може да увеличи риска от високо кръвно налягане? Между 10 и 20%. В момента повече от 2 милиона души в България страдат от високо кръвно налягане. Високото кръвно налягане пък е основна причина за мозъчния инсулт и за инфаркта. Знаете ли колко хора получават всяка година в България мозъчен инсулт? Средно по 26 000 човека. Сега вече интересува ли ви колко сол има в един дюнер? Думата сол, salt, произлиза от латинския термин sal. В миналото на солта са казвали бялото злато. Заради солта са се водили политически борби и войни. На римските войници пък са заплащали с сол, откъдето произлиза и думата salary – заплата. Солта е била много по-ценна за оцеляването на хората, отколкото златото. По времето на Османската империя професията солар е била почитана. В нашата традиция е било прието, че дяволът бяга от солта, затова е добре човек да държи сол в близост до себе си. Но така ли е днес? Данните от националния мониторинг на хранителния прием и хранителния статус на населението в България показват, че нашето население в активна възраст консумира по-голямо количество сол, отколкото са препоръките, както национални, така и на Световна здравна организация. Те са около 5-6 грама на ден. Населението в България консумира между 7 и 13 грама, което е от 2 до 3 пъти по-високо от тези препоръки. Тревожен е факта обаче, че от населението в активна възраст 70% консумират над препоръчваните нива и ние не отчитаме някакви съществени различия в консумацията, разделена по етноси, които са в България. Проблем представлява факта, че ако в дома ние бихме могли да контролираме добавянето на сол при приготвяне на храна, солта, която добавяме на масата, храните, които купуваме на пазара, обичайно няма как да контролираме и разчитаме на производителите да предприемат мерки по намаляване количеството на вложената сол при производство на храни. Но можем ли да разчитаме на производителите и ресторантьорите? Трябва да се мери задължително, както и заради калкулация, която се прави, калкулационни листа. Периодично трябва да се мери. Ясно е, че готвачите винаги слагат на око. На практика количеството на солта в заведенията за обществено хранене не се контролира, тъй като няма регламентирани изисквания. Така на практика всеки готвач слага толкова сол, колкото счита за необходимо. Количеството на солта в готовите продукти се определя също от производителите. И въпреки че контролните органи следят дали се спазват тези количества, често те значително се превишават.
В новите стандарти за хляб, млечни и месни продукти са заложени по-ниски горни граници за съдържание на сол и все пак те остават значителен източник на сол. Високото кръвно налягане, особено когато е съчетано с диабет, може да доведе до много сериозни усложнения на диабета, може да доведе до тъй наречената ретинопатия, т.е. увреждане на кръвоносните съдове на очната ретина и оттам до много сериозно увреждане на зрението. Солта, която внася много натрий, затруднява дейността на бъбреците, които екскретират, които елиминират натрия и оттам може да доведе до увреждане на бъбреците. Солта може да има пряко действие по отношение на риска от рак на стомаха, тъй като уврежда стомашната лигавица. Оттам той увеличава контакта на организма чрез тази увредена лигавица с случайно попадналите вредни вещества, които могат да имат някакъв канцерогенен ефект. Колкото и да си говорим, количеството консумирана сол зависи от самите нас, от нашия избор, за нашия живот. Не променяйте рязко хранителния навик на вашето семейство, но се старайте да започнете постепенна, бавна и плавна редукция на количеството на сол, което добавяте при приготвяне на храната, и в рамките на няколко месеца този нов вкус ще бъде възпитан в членовете на семейството. И използвайте етикетите за информация. Разбира се, към момента не всички съдържат тази информация за количество на сол или натрий, но при вашия подбор обръщайте внимание върху етикета, четете информацията, старайте се, ако имате избор, да купите този продукт, който е с по-ниско съдържание на сол. Това са продукти от типа на бялото саламурено сирене, от типа на маслините, които препоръчваме преди консумация да бъдат обезсолени в вода, за да могат да редуцират и да намалят съдържанието на сол в тях. По възможност предпочитайте месо, което да приготвите вкъщи сами, не готови колбаси, или пък ако избирате такива, старайте се да изберете този вид алтернативен колбас, който е с по-ниско количество на сол. Когато имаме възможност, за предпочитане да се консумират пресни плодове и зеленчуци и да ограничим, разбира се, всички храни, които съдържат високо количество на сол. Да, градът ни чака със своите ресторанти и баничарници и дюнер с повече майонез. Ядем на крак, пазаруваме полуфабрикати. Но все някой трябва да се грижи за здравето ми. И кой друг, ако не аз? Аз искам да живея 100 години. А ти? Ей! Не сипвайте сол в здравето си. Национална здравна кампания, насочена към намаляване консумацията на готварска сол. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз или Агенцията за социално подпомагане.